Здравейте, приятели! Балкан фолк започва, аз съм Весела Кънчева. Песните са живи, докато се пеят. Танците са живи, докато се играят. Традициите са живи, докато се спазват. Водени от тези изконни истини и днес ще бъдем заедно с вас, за да ви покажем днешните изпълнители на фолклорното музикално изкуство, за да ви докажем и покажем, че то е живо и продължава да ни радва. Вижте съвсем накратко, в една минута, какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя в музика, песен и танц? Днешният брой на Балкан фолк ще започне с песента «Не дуй мори ветре», изпълнение на женска певческа група на Високо, село Сатовча. Същият състав ще чуем и с «И слага се слънце». След това ще продължим с «Похвали се хубава Яна» и «Станала Янка Раничко». Песен на състава за автентичен фолклор от село Срем, община Тополовград. За днес имаме намерение да потропнем и в ритъма на талашманлийското хоро. Хоро от репертуара на клуба за народни танци Тропанка, село Дуванли, община Калояново. В рубриката «Откритие» очаквайте музика и песни от провинция Папуа. Главните ни герои са от фолклорен музикален ансамбъл Гаруда Муда, град Джакарта, Индонезия. Копаница – танц на фолклорен ансамбъл Слав Бойкин, град Раковски. След танцьорите, телевизионна изява ще имат и певиците от същия ансамбъл с песента «Малка мума Рапке». В финалната част на предаването ще вместим откъси от четирите песни, включени в класацията «Песен на месец ноември». Предаването ни започва с две песни на състава на Високо от село Сатовча. Те представят уникално пеене. В това ще се убедите и вие самите. Не случайно изпълнителите се представиха отлично в шестото издание на Европейския шампионат по фолклор. В този музикален форум те спечелиха златен медал и бяха номинирани за голямата награда на шампионата. Не дой маре ветре, не дой не лоле ма, не дой маре ветре, не дой не лоле ма, не дой не лоле ма, я се самаю ля, не дой не лоле ма, я се самаю ля, я се самаю ля, сама раз лоле ва, я се. Златен медал и златен орфей, да припомним за кой път? Ами за трети, 5 години вече сме тук, как идваме участници на Еврофолк. Как ви посрещат в Сатовча след такива големи отличия? Ами добре на посрещат. Радват се, че разпространяваме нашето специфично пеене, което е характерно само за Сатовча и Долин. Много усилия ли изисква това пеене? Кажете ни, как точно се прави? Ами, пеенето е наистина много специфично. То е създадено от нашите прабаби и е създадено по време на жътва, по време на копаене на тютюн, картофи и на полето. Включвате и млади към вас. Трудно ли им е? Как? Усещат ли го? Да, разбира се. Те имат музикални данни. На нас това ни е целта да предадем на младото поколение и те са с голямо желание приемат и ще го осъществим това, което сме решили. Това исках да ви попитам. Дали си позволявате да правите някакви промени в песните, които сте наследили? Не, по някакъв нов начин? Не. На мен ми е целта и както го пела моята баба, моята майка,
на нивата ни с сестра ми, като сеяхме тютюн и завали дъжд, и те нас гушат под една трънка, храс, и започват да пеят роса, роси, трева никни, горо зелена. И нас гушат и ни казваха как да пеем. И аз много държа на вярното от извора си да се пее песента. Колко песни имате? Много песни са. Много песни са, като на всека година се стараем и нови песни тук да ви изпеем и давам и живот на много песни. И слага се и слънце, слънце на Продължаваме с още автентичен фолклор, но този път от друга етнографска област. Сега за мен е удоволствие да ви представя едни от най-верните участнички в музикални празници Еврофолк. Това са певиците от Тополовградското село Срем. Срещата ни с тях се състоя по време на последното издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. Много сме доволни, изненадани сме от добрата организация на събора и с голямо желание участваме в него. Нека сега за групата да разкажем. Ми групата, както видяхте, е в състав от 10 човека, нали сме 10? 11. Разбира се, себе си слагам 12 човек. И редовно прави репетиции, ориентирана към автентичния фолклор, който е наше наследство от бащите, деди и прадеди. И се стремим да бъдем много автентични, за да запазим и съхраним и предадем на онова, което сме чули и видяли от нашите предци. Как се съхранява фолклора в село Срем, освен чрез тази група? Има ли издирвателска дейност? Някой поел ли е тази задача? Ами от Тополовград имат така нагласата и идва често, посещават ни, организираме, но основната е тази единица, която е пред вас. Тя се грижа за
всичко автентично и да го съхрани, както преди малко казах. Много любопитно за журналистите, че във вашия състав има и чуждестранни участнички. Бихте ли ги представили? Ами, Марлен, Лита и Галя. Откъде са те? Двете, Марлен и Лита, са от Англия, а Галя от Узбекистан. Благодаря ви, до нови срещи, работете по този начин и ние ще ви очакваме на сцените на музикални празници Еврофолк. Благодаря. Благодаря. Сега продължаваме с едно много интересно хоро. То носи малко трудното за произнасяне за мен име талашманлийско, но нека да видим как точно се играе, как са играли на времето старите българи.
рубриката Откритие днес ще ви представя златните медалисти и номинираните за голямата награда музиканти от Гаруда Муда, Джакарта, Индонезия. Те пристигнаха в България, за да участват в четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2014. Порадвайте се и вие на екзотичното им присъствие.
Hello, we are all from Garuda Muda, Indonesia. Здравейте! Ние сме от Garuda Muda, Индонезия. Ние сме индонезийска традиционна фолклорна група от Джакарта. И всички сме музиканти. Всички сме млади хора от Индонезия и работим с готовност за запазването на нашата музикална култура. Индонезия е много голяма държава. Ние имаме около 300 етнически групи и повече от 700 езика и диалекти. Така че можете да си представите колко различни сме ние. Опитваме се да издирваме и изпълняваме различни песни от най-западния край на Индонезия до най-източната част на Индонезия. И въпреки, че сме различни, нас ни обединява музиката. Бихме искали да разпръснем по света това послание за хармония и мир. След срещата с нашите азиатски приятели, сега е време да се върнем към българския фолклор, за да ви представя едни темпераментни изпълнители, които също са носители на награда от един от форумите на музикални празници Еврофолк. Представям ви фолклора на ансамбъл Слав Бойкин от град Раковски, който спечели първото място категорията фолклорни ансамбли по време на 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк, който се проведе в Приморско. Радвайте им се! Thank you.
среща и в Приморско. Надявам се, че се чувствате добре и скарвате фестивала по подобаващ начин. А сега вече сте и носители на първа награда Златен Орфей в категория фолклорни ансамбли. Какво е усещането да притежавате такова високо отличие? Усещането е на победители. Горди. Чувството не може да се опише. Радваме се първо за това, че сме тук, че го има този фестивал, да благодарим и на организаторите, че дойдохме, показахме по възможно най-добрия начин нашата работа. Много труд ли хвърлихте? Да, много труд хвърлихме. С ансамбъла репетираме два пъти в седмицата. Всички са самодейци, за което им благодарим, че отделят ценното си време, идват в читалището и репетират усилено, за да постигнем тези успехи, които постигнахме днес. Традиционни са участията в Еврофолк. През какъв път преминахте? Първото ни участие беше в Велико Търново. Там също спечелихме златен медал. Второто ни участие беше на Жива вода в Хисария. Там спечелихме първо място, Златен Орфей. А третото ни участие беше в Несебър на World Folk, световния шампионат, където спечелихме второ място и станахме вице-световни шампиони. Няколко думи за репертуара на танцорите. Репертуара в нашия ансамбъл е изцяло фолклорен от всички етнографски области на България. Песенен, танцов и музикален. Поздравявам ви за качеството, което постигате с тези формации. Ви желая още много успехи да имате. Заслужавате го и да се виждаме по-често. Благодарим. Малка мома ратке вода вади, вода вади, да навади, вода вади, да навади, вода вади ратке та навади, да поле росно цвете, да поле росно цвете, деке мома ратке поли. След танците отново е време за песни. Тези песни, които ще слушаме сега, имат по-особен статут в нашето предаване, защото си оспорват вашите гласове. Те участват в класацията ни Песен на месеца. Да видим кои са четирите наши предложения за месец ноември. Чичовите коне на пайван паса, туки ман, туки ман, туки либе на фидания, я гагана, зубе либе босо. Чичовите коне на пайван паса, туки ман, туки ман, туки либе на фидания, я гагана, зубе либе босо. На пайван паса, на далеко паса, на демал гина, туки либе на киман, я гагана, гагана, я гагана, зубе либе босо. На пайван паса, на далеко паса, на демал гина, туки либе на киман, я гагана, гагана, я гагана. Гледа, надалеко гледа,
другите коне на пайван паса. Тути ман, тути ман, тути либе на фида. Я, я, гагана, зубе либе босо, чичувите коне. Приятели на фолклора, това беше всичко от днешната ни среща. Не забравяйте да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64 или ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце и приятни емоции, дори и в студените дни от целият екип на Балкан Фолк.